Представям ви футер прикачван за платформа Preston Offbox 36 EVA. Този Offbox 36 EVA представлява мек футер, който е направен от EVA материал. Ето го. В комбинация с един метален обръч отстрани и завършва отзад отново с захват, който можем да сменяме втулките за различните крака. Може да се използва за крака с диаметри 25, фит 30 и фит 36 и квадрат. Както може да видим вече след като го отворих, ето ги различните втулки с различните диаметри и нашето прикачано, което е с уникалната система на Preston Innovation, именно Snap Lock. По този начин това прикачване ни позволява да бъде монтирано на нашите платформи и столчета и да седи там без да се движи, а само когато отидем на водоема да си щракваме вече самият футер, в случая EVA футерът, с тази система Snap Lock и сме готови за употреба. Другото интересно нещо, което са измислили от Preston, са ето тези каишки отстрани, с които ние можем да си позиционираме футера по по-различен начин и съответно да бъде той премахнат изцяло от металният ринг. Разбира се, това го съобразяваме според нуждите на даденият риболовец. Този модел се предлага в два варианта, които се водят Small и Large. Малкият е с диаметър 28 см и дълбочина от 16 см, а големият е с диаметър 37 см и дълбочина 17 см. Този футер прикачано, лично мое мнение, е удобен за абсолютно всякакви видове риболов, защото тук можем да съхраняваме нашата захранка и нашата стръв близо до нас и винаги да бъдат и на сянка и добре защитени. Също така циповете, които са поставени, се движат много гладко и са направени доста прецизно.